5 факти за Васил Левски. Първи. Рождено име и произход. Роден е като Васил Иванов Кунчев на 18 юли 1837 година. В Карлово. Прякорът Левски идва от смел скок, който прави по време на военна подготовка, символизиращ неговата лъвска смелост. Втори монашески живот. Преди да се отдаде на революционната борба, Левски е монах под името Игнатий. Оставя монашеското си звание, осъзнавайки, че свободата на България няма да дойде чрез молитва, а чрез борба. Трети апостол на свободата, Левски създава първата в историята на България тайна революционна мрежа – Вътрешната революционна организация, ВРО, която обхваща множество градове и села. Четвърта революционна стратегия. Левски е първият български революционер, който планира освобождението на България